nasian tu corcori ti mama tu che acate em sobilo te ovel oi tutka arakel ti mama tu che te janetari she te merel tu kem em te del povogi ti mama bene la moraco tu si anche con sveto najvažnije tu viliamo šužo ti mama bene la moraco tu si anche mama che con sveto najvažnije celo život toko bilo i daj piravelam pečavem sarbilam takajagi uspomenka aču ketka bajrove bilijam dariti mama poklon. Айде, бабичко, да благодарим на Бога за нашия принц. Днеска изписват малкия Дани. Да благодарим на Бога, че Бог направи чудо с нашия малкия принц. Бог даде победа съвършена. Даваме славата само на нашия живот. Радвам се много на Бога. Бог винаги дава победа. След 2 месеца раждане, дойде денят да го изпишат. Благодарим за това. Исусе до теб, знай Исус брои сълзите ти, радост ще ти дари, ти му се довери. Чуй, имам послание, те знай за теб, Исусе до теб, Исусе до теб. Когато е тъмно и теб те страх, с теб той не ще те остави за миг, ти разбери. Обича те Бог, когато си тъжен, Бог ще държи ръката ти, знай. Разбери, че Бог обича те помни, обича те Бог. Обичате Бог. Имам послание, те знай за теб, Исусе до теб, Исусе до теб. Знай Исус брои сълзите ти, радост ще ти дари.
ti дари, ти му се довери. Močavo sigurno, močavo, mama kruzna močavoro. Dani les korona, les che deva živina, mo životi sakada. Dani les korona, les che deva živina, mo životi sakada. Olha tu em a tu dive, e andila, cucho tomase, de papuskoro, jujo unoko, dani tu siana mari bari slabos, de papuskoro, jujo unoko, dani tu siana mari slabos. Dani, mo jujo chamo, Dani, mama koro put mangayale, amare chame, o develte dele paro saskipe. Dani, mo jujo chamo, Dani, mama koro put mangayale, amare chame, o develte dele paro saskipe. Tu sia manjena i milo, perdilo, che movilo, capiava me, camachiovava me, dani tu sia na mare pari slabo, capiava me, camachiovava me, dani tu sia na mare pari slabo. Dani, mo jujo chamo, Dani, mama koro put mangayale, amare chame, o develte dele paro saskipe. Dani, mo jujo chamo, Dani, mama koro put mangayale, amare chame, o develte dele paro saskipe. Сърцето ми изпълни с радост, Исусе мой ти. На този ден, детенце, татко, ти ми подари. Изпратен си от Бога, Дани, за моята душа. На мама и на тати, Дани, ти си ни радостта. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. Сърцето ми изпълни с радост, Исусе мой ти. На този ден, детенце, татко, ти ми подари. Изпратен си от Бога, Дани, за моята душа. На мама и на тати, Дани, ти си ми радостта. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Сине Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Сине, да те избави. На колене ще моля, Сине Бога, никога от теб да не
не се отделя, с двете си ръце той да те пази, от всяко зло сине да те избави. Борец Дани, защото 6 месеца бебе да оцелее, да е жив. Днес аз го... Знаете ли каква привилегия за мен днеска Данито да го представим по Божите ръце? Защото това, велито може да си мислим, това може да дете. Това е Божията слава, която ще издигнем, която Бог направи чудо с това малко съкровище. И как се е борил до край това дете? С каква жажда, с каква сила, мъничко, но с каква огромна сила се е борил за собствения си живот и Бог му даде нов живот. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе. Пречупен съм, но не изсломен. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе. Пречупен съм, но не изсломен. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе, Исус. Пречупен съм, но не изсломен. Изпитан съм, но не покатен. Продължавам напред, вярвам само в Тебе. Здравейте, брати и сестри! Аз искам да поставя моя жив Бог, защото наистина Той го заслужава. За пореден път Бог ми показа чудесата си в моя живот. По време на бременността нямах никакви осложнения, но една вечер имах болки в корема и болката продължи 7 преди. На 7 април рано сутринта се будох същите болки, но по-силни. Станах от леглото и започнах да кървя. В този момент бях се помислила, че съм го изгубила. Чувството беше ужасно. Повикаха линейката и по най-бързи момент ме закараха в болницата. Целият път питах дали бебенцето ми е живо и никой думичка не беше ми казал. И след като пристигнахме в болницата и почнаха да ме преглеждат и го видях как се движеше и бях се успокоила. Казаха, че водата ми се изпукала с кървене. Казаха ми, че ще стоя в болницата докато родя и че водата ще стече. Бях 48 часа под наблюдение, децала изследяха тоновете на бебето и всичко си беше окей, бяха ми казали, че той само се произвежда вода. На третия ден ме преместиха в нормална стая и на обяд неочаквано идват да ме вземат за преглед. Правят ми ехограф и забелязват нещо съмнително. Повикаха още двама доктори и след като третия доктор го потвърди, ми казаха, че плацентата ми се беше осветлила от самото начало и беше започнала да се разпада и детенцето започна да пие кръвта. По най-бързия начин ми приготвиха за спешна секция. След 20 минути ме вкараха в операционно. Роди се 2 без 20. Беше само 230 и 39 см. След 3 седмици бяха ми казали, че една веница от сърцето към белия дроб, който циркулизира кръвта, не беше затворена, като беше родена по-рано. Казаха ми, че ще оставят да видят дали то само ще се затвори и ще го наблюдават. А ако не се затвори, щяха да му дадат хапчета или антибиотици. А в крайен случай, ако не се оправи с хапчета, щяха да му направят мъничка операция. Брати и сестри, моя Бог не допуска това нещо да стане. Той нямаше нужда даже от антибиотици, защото той само се затвори. Вярвайте в Него и уповавайте само на Него, защото Той е жив и не оставя децата си. Бъдете благословени!